ако не изучаваме Библията, ако не влизаме в групата, ако не посещаваме събота на църква, мили приятели, ще отпаднем. Защото Сатана ще ни изисква, мили приятели, ще ни изисква много сериозно да му се поклоним. Благодатното време, мили приятели, както грехът е навлязъл чрез поклонение, така и благодатното време ще приключи пак с поклонение, мили приятели. Историята пак ще се повтори и в нашето време ще се повтори. Грехът, мили приятели, както влезе с поклонение, така и благодатното време ще приключи. Ще приключим, мили приятели, с поклонение. И Бог ни предупреждава днеска. Симоне, Симоне, Сатана ви е подготвил много хитър план. Ще има много брата и сестри, мили приятели, които да отпаднат. Ама знаете ли кои ще отпаднат? Онези, които нямат подготовката. Онези, които нямат реформацията. Какво означава, мили приятели, реформация? Промяна трябва да имаме в нашия живот. Няма промяна, характерите няма да можем да устоим, защото греха няма да ни позволи, греха няма да ни даде сили, мили приятели, да останем до края твърди във вярата си. И ще бъдем клатещи християни, които ще кажем после на пастора или на брата или на сестрата: извинявам се, брат Рашко, обаче с твоята събота не мога да се съглася. И тогава Петър каза: Господи, аз нямам сутрих от тебе. Ама когато дойдоха при Петър, и този беше с него. Така и ще бъде последно време и пред Божият народ. И брат Рашко беше адвентист. И той беше съботянин. Не бе, чакай бе, откъде му знае, че съм съботянин? Ама да, той се пише във Фейсбук адвентист. Ето ще има такива братя, които да се откажат от вярата. Ще има много брати и сестри да отпаднат от вярата, мили приятели, защото не са ценили времето, мили приятели, сериозно. И живеем в последно време. Светът, мили приятели, се тресе от криза. От морални, духовни, икономически и също военни, искам да кажа, бедствия, мили приятели. Но това не са само просто едни произволни събития, мили приятели. А Библията ни разказва или Библията ни разкрива, че те са само част от Божия план за завършване на земната или човешката история, мили приятели. Мили приятели, ще ви споделя една история, която искам сега да слушате, мили приятели. През 1912 година, мили приятели, Титаник потъва. Сред пътниците е бил един проповедник, Джон Харпър. Джон Харпър, който в последните минути на живота си, докато корабът плувал от човек на човек в водата и питал: спасен ли си? Когато един мъж му казал не, Харпър му дал своя спасителен пояс и казал: ти си нуждаеш от това повече от мен. Ти се нуждаеш повече от мен. Няколко години по-късно този мъж свидетелства: аз съм последният човек, когато Джон Харпър доведе при Христос. И сега, какво би било, ако ние сме последните хора, които трябва да занесем последно време тройната ангелска вест? Последните на кораба преди идването на Исус Христос, мили приятели. Мили приятели, трябва също и ние трябва да предаваме този пояс. Както този брат Джон Харпър е проповядвал и му казал: спасен ли си? И той казал не. И тогава какво му направи той? Ето, той му даде пояса си, за да бъде той също спасен, защото той знаеше, че кораба ще потъне.
Сега днес, мили приятели, отиваме ли да разпространяваме тройната ангелска вест? Говорим ли на хората последното предупреждение? И искаме ли тези хора също да бъдат на този кораб? И те също да имат този шлем и да имат този пояс. А поясът е, мили приятели, Христос. Исус иска днеска да разпространяваме тази тройна ангелска вест, това последно предупреждение, за да може всеки един от тях да има този пояс. Исус Христос, когато каза на Моисей: отиди и предупреди. Отиди и предупреди фараона да пусне народа ми, за да ми се покланят. Как да отидаме, Господи, аз като не знам да говоря? И той няма да ме приема. Ти няма да говориш там, каза по-човешки. Ти там няма да говориш. Бог каза, аз там ще говоря с него. Лично, но аз искам да те употребя там като инструмент. Искам да пусне Божият народ той. И когато Моисей предупреди Божият народ, какво им каза? Всеки един от тях да заколи по едно единогодишно агне и да си замажат вратите с кръвта на агнето, мили приятели. А кръвта на агнето, мили приятели, символизира Христовата жертва, мили приятели. Христовата невинна пролята кръв, която проля на Голгота. А днеска за нас, мили приятели, кой е този агнец? Нека да отворим Йоан 1 глава 29 стих. Какво казва там Божието Слово, мили приятели? Йоан 1 глава 29 стих. Хайде да видим какво казва и там Божието Слово сега. Йоан 1 глава 29 стих. На следващия ден Йоан видя Исус, че идва към него и каза: ето Божият агнец, който поема греха на света, мили приятели. Амин. Ето, видяхте ли кое е сега? Поясът, мили приятели. Поясът е нашият Бог Исус Христос, който иска да стане шлем, който иска да стане пояс за всеки един човек, за да наистина този човек да бъде спасен и да види вечността, мили приятели. Така че, мили приятели, какво би било, ако ние сме последните хора, които трябва да занесем тройната ангелска вест, последни на кораба, преди идването на Исус Христос, мили приятели? Събитията на последното време, мили приятели. Искам да кажа какви събития има, мили приятели. Матей 24 глава и 21 глава, мили приятели, Исус даде там своята искам да кажа, Исус даде своята проповед там, където го попитаха: